Nije kod te Belli da bi složio. Ima? Da, samo jedin pa. Aha. To su za isključivanje starta. За пред камерата, нали са? Се има нещо. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Добре дошли на тази възпоменателна вечер с изключителното и неповторимо творчество на Йосиф Петров. Искам да пожелая на всички вас една здрава и мирна нова година. Ние от инициативния комитет за провеждането на това поетично тържество сме радостни, че една цел, която ни ангажира в края на миналата година, стигна до осъществяването си в началото на новата. Желаем това и на всички вас. Желаем го и на вас, господин Зеленогорски, че с огромно уважение и почитание приехте това поетично събитие да бъде под ваш патронаж, за което сърдечно ви благодарим. И небето се ражда човекът. И колкото по-вкоренен е той в земята родна, толкова е по-близо до небето. В цялата поезия на Йосиф Петров се чувства мечтата на земния човек. Той не величае космоса, а земята и човека. Човека с всичките му земни страсти и мечтания. Човека с всичките му земни контрасти и страдания. Истинския земен човек, урисан да бъде българин. На такъв българин и поет, нека почетем паметта, прави с едноминутно мълчание. Един ден си отиват от този свят. И ние скърбим за тях. Но важно за нас е да запазим радостта от това, че сме ги познавали. Дваш по-важно е за най-близките им. Най-близкият човек на Йосиф Петров, неговата дъщеря, Звездомира, тази вечер е тук, заедно с нас. Тя ще отнесе в сърцето си усещането за уважението, преклонението и обичта на всички към нас към нейния баща. Ще се преживее заедно с нас отново и отново неговата неповторима поезия.